Здравейте отново. Или по друг начин казвам hello. В днешната ни среща, която искам да е много забавна и да е образователна, информационна, не образователна, простете ми, е да ви разкажа как аз реагирам на големите горещини и храненето в тях. Как да избегнем смущения заради горещините, хранителни смущения, и как да направим така, че храните, които приемаме, към които бихме залитнали с по-нисък градус, каквито са така любими на всички сладолед, така любими на всички газирани напитки, любимата ни бира и други подобни, как да ги употребяваме така в такива количества, че да не ни пречат на здравословната виталност на организма ни, и как да не прекаляваме до толкова, че да не правим излишни мазнини. Т.е. да не добавим към теглото ни това, което някои наричат баласт. В горещите дни е много важно да спазваме това правило, малко правило, което би научило организма ни на това да очаква храната си по едно и също време. Тоест, ние по едно и също време да закусваме, да обядваме, да добавим това междинно хранене в подходящия час и да го спазваме винаги, за да можем да създадем условен рефлекс на организма ни, в очакване да получи храна, с което той да е подготвил стомашния си сок, стомашните ензими и хранителните ни ензими така, че да е в услуга на по-доброто храносмило. След като сме научили организма ни и сме го привикнали към тези условни рефлекси, на нас ще ни бъде по-лесно и по-здравословно храненето. Тогава произхода на храните трябва да бъде такъв: от бълтачините пиле, риба, млека, яйца, извара; от въглехидратите варени картофи, печени картофи, сладки картофи, паста, ориз, бял, кафяв, черен императорски. Това са въглехидрати, които бавничко се усвояват, осигурявайки енергия за дълго време, като не активират и не правят панкреаса така реактивен на отделя инсулин. Когато няма отделянето на инсулин и се храним по този начин в едно и също време, ние създаваме най-благоприятната, най-благотворната среда на това организма ни да получи храната си, да я усвои нормално и да не създава условия за излишъци, които в еволюцията ние съвсем сме еволюирали така, че да складираме храна под формата на масни клетки, само защото скелетната мускулатура и масните клетки имат тези инсулинови рецептори. Така, до тук затваряме страницата по този начин. Храниме се по едно и също време, с произхода от храни такива, каквито си споменахме. Те са въглехидрати, белтъчини и полиненаситени мазнини. Тези мазнини може да ги доставим на организмите си, като приемаме повече авокадо, ядки, сурови, като кашу, бадеми и фъстъчено масло. Това са условията, които като нутриенти ние снабдяваме организма с правилните такива. Другия ключ, за който си казахме, това е храната по едно и също време. И има още едно условие за хората с малко по-бавен метаболизъм: да ставаме леко гладни от масата. Когато се усетиме и се удивиме на това, колко са вкусни пълнените чушки, това да ни е сигнал, че трябва да спреме да се храниме. И 2 часа отново след това да седнем, всъщност след 2 часа отново да седнем да се храним. Честото хапване и по-малко е другия ключ, който засилва нашия метаболизъм, и по този начин метаболизма, всички знаем какво е, но да си го кажем веднъж на глас, това е начина, по който организма преработва храната, превръща я до гликогенно гориво и естествено до отпадните. Тоест, възможността на клетката да превръща храната в енергия и да се възползва от нея. По този начин ние ще станем много по-енергични за деня, ще имаме доста по-добри жизнени показатели, оттам работоспособност, по-остра и бърза мисъл. Изобщо всичко ще ни се подобри, когато създадем тези условни рефлекси. Ще се подобри в нашата виталност. Така че, знаейки, че Рим не е построен за 7 дни, по този начин ние ще сверим и ще настроим метаболизма ни като един добре работещ швейцарски часовник. Излишъци няма да правиме,
ще се възползваме от храната по-пълноценно и в горещите дни ще предпазим организма ни от това да влиза в рискови режими. Няма да натоварва сърцето, няма да... С две думи обобщаваме, приятели, че честото хапване е по-малко и леката профилактика на храненето е това, от което имаме нужда. След приятната част за храненето идва ред на черешката на тортата. Десертите. Десертите, един от подходящите десерти би бил пресен, свеж плод, който може да бъде мандаринка, може да бъде банан, може да бъде ябълка или круша. В някои от момента, в които искаме да си внесем екзотика, може да бъде и череши или и диня. Малкото парченце плод помага на организма ни да се възползва от захарта, която не се обслужва от панкреаса, а от черния дроб, така наречената фруктоза, но тя е много важна, защото ние имаме нужда от прости захари, колкото и да е фруктоза. В кръвотворението има елементи, които участват в създаването на еритроцити и на дори мозъка ни се възползва от този вид фруктоза и глюкоза, която го храни и му помага в енергията, извършена от него, т.е. в мисловната дейност, в времето. Така че плода е чудесен дял от храненето, като задължително имаме закуска, обяд и вечеря, и като междинно хранене можем да използваме един плод или малка порция храна, каквато може да бъде парче плъшка, шунка с филийка препечен хляб. Това нещо е необходимо, защото по теорията на често хапване и по-малко, междинното хранене има за цел да поддържа бърз метаболизъм. Това е идеален вариант ние да се чувстваме добре, да не създаваме хранителен дефицит, в който организма да забавя метаболизма, а след това да се възползва малко по-обилно от това, дори да складира за следващото гладуване под формата на мазнини. Така че, често хапване по-малко тези храни и се наслаждавайте на всеки миг от живота.